Здравейте, брат и сестри от Господа. Обръщам се към всички роми и българи, без изключение. Да знаете това, което се случва в България. Бог беше дал слово още преди време. Бог не го одобрява този расизъм. Бог не одобрява неговата кошара да се дели на бели и на черни овце. В кошарата няма само бели овци. В кошарата има черни овци, да знаете. Отделно преди няколко дена Бог даде слово, че просто Бог иска България да се покае. Бог иска България да се покае, защото има много сериозни грехове, които са застанали пред лицето Господ. Единият грях и тази мерзост, която е пред лицето на Господа, е много сериозна, които Бог изяви няколко пъти дух на расизъм. Всичките духовни брати и сестри, които са духовни и хората не попътват в духа, много добре ме знаят за какво говоря, че този дух на расизъм, този нечестив дух е влязъл вече много надълбоко в България, е пуснал много сериозни корени, е станал много голямо дърво и сме пред едно събитие, което да не дава Господ да не бъде, може да се обърне в гражданска война. Нашата работа като молитвени ходатай не да развиваме страна за цигани или за българи. Ние сме молитвени ходатай, ние сме миротворци на нашия Господ. Ние трябва да се молим за Божия мир в България. Да няма дух на разцепление, дух на разединение. Галатяни, глава 5, стих 22. Да се молим за мир, за единство и за единосъгласие, да извикаме, да прогоним тези нечестиви духове, които са дошли и са надвиснали над България, дух на расизъм, много важни, особено идолопоклонство, магиосничество, корупция, инфлация, кражби. Това са много сериозни грехове, които вече просто в видеото, което бях го направила, където Бог казва, че България очаква да се покая, както Ниневия, България не се покаява. България продължава със своята мерзост. Прото, което ние сме молитвени войни, ние сме молитвени ходатай, ние трябва да се молим за Божия мир в България. Да няма никакви повече разцепления, да имаме дух на единство, извикваме дух на единосъгласие. Всички тези нечестиви духове ние ги връзваме. Дух на расизъм, дух на война, дух на смърт, дух на бедност и дух на сромаше в България, дух на корупция. Връзваме ги всичките тези нечестиви духове. Им запявам да напуснат, връзваме ги с железни вири, около им запявам да напуснат България, да се отиват и да не свършат никога повече. Не, че ние не чувстваме болка. Да, чувствам. Аз също днеска се разплаках за това малко момченце. Много плаках, ви говоря. И помежду другото, това е опит за убийство без за мен. Това е съвсем съзнателно деяние, което този човек го е извършил. Но разберете, че хората нямат вина. Това са нечестиви духове, които много дълго време тук са навлезли в България, управляват. Ето този дух на расизъм. Това е корен на зло, който ние молитвени ходатай трябва да се обединим и да се молим. Виждате, че има инфлация. Това е дух на инфлация. Виждате, че цялото правителство е от най-корумпираното, може би в целия свят, как да кажа. Венецуела ли на първо място? Нашите ли са? Не мога да разбера. Но това също са нечестиви духове, които управляват в България. Разберете, че това нещо е много сериозно и предното видео, което говорим, Бог показва, че чашата прилива. И така, имайте напреди, че просто Бог идва и ще се вземе своите. Има вероятност не да сме едно от загубените племена на Израил. Както бях го казала по-нататък, много брат и сестри също свидетелстваха като мен. Аз също имах откровение, че ние сме едно от и видение имах, че ние сме едно от загубените израелски племена. Имайте напред, че Господ се идва за своите и аз ще почна да се моля, както мисля, че Бог ме води вече в молитва, Бог да изкара ромите от България. Бог да ги изкара. И Бог да ги закара на място, което Бог им е приготвил, както знаете, че изкарал израелтяните чрез изход глава 4 и ги е закарал в земята, която им е приготвил по този начин. Моля и всички други молитвени ходатаи
ако духът ги води, нека да свидетелстват, че и те са получили такова откровение, както аз, че Бог ще изкара ромите от България и ще ги заведе в земята, която е приготвил. Бог даде слово, че ще ги събере от изток, от запад, от север и от юг и ще ги събере по имена и ще ги изведе в земята, която Бог е приготвил. Амин. Да знаете. Има вероятно да сме богопомазан народ, както ромите са мачкани, тъпкани, унижавани, гонени, бити. Да, всяко едно стадо си има мърши, всяко едно стадо си има черни бели овци, но на земята не е ниче. Земята е на Господа. Всичките ние сме едни обитатели, както Бог в Матей глава 25 казва, че земята е оставал на своите слуги да стопанисват, отива се за малко и ще се върне горе на небесата. Земята не е на никого, както в YouTube имаме клипче, че земята, Битие глава 1 стих 1, Бог сътвори земята чрез Словото си и небесата. Просто Бог ни е дал земята да ползваме като под наем, за да може да орем, да се плодим и да се размножаваме на тази земя. Бог е дал граници и земя на всяко едно племе и на всеки един народ. Замислете се, защо циганите нямат държава или земя? Защото Бог показва на много други хора още, които мислят, че ще свидетелстват, че ние сме от едно израелските изгубени племена. Моето видение преди години беше как сме до една река, имаше море, беше много бурно времето, даже пръски на пръска и аз имаш и други хора с мене, деца, възрастни хора и аз бях облякана с най-старовремешни тяхните дрехи, като материята на чувал бяха кафеви дрехи. И след това вече, след години, почнаха да свидетелстват и много други хора. Да казват, че рабините бяха пуснали клипче, които също напризнават, че сме едно от израелските племена. Дано вече Господ да говори, нека да го призовем, да дойде Божия огън, да ни откри истината, да ни покаже истината. Но това, което на мен Бог ми каза, че Бог ще ни призове по име и Бог ще ни изкара от България, както израелтяните са били изкарани от Египет. Разбирате ли колко сериозно е това положение? Бог чува гласа, рева на България. Преди това се събориха малки деца. Къщи останаха болни възрастни хора по улиците. Не само света го видя, не само Страсбург, да речем, но Бог също го вижда. Бог събира сълзите на ромите в една чаша. Никой не деля. Ние нямаме право да делим някой. Ние обичаме всичките хора, които служим Исус Христос. Ние нямаме... Ние не отделяме овцете от козите или да ги разделяме на бели или на черни овце. Ние обичаме всички хора, както нашия Бог обича и е създал по своя Божия образ и по своя Божие подобие. Разбирате ли, че земята не е ничия? Стопанина на тази земя са и на нашия Господ. Просто всичките живеем под едно общо слънце. Идете в YouTube и намерете тази проповед. Мисля, че там бях го написала, че в Битие глава 11 си от 1 до 9, ние всичките сме били един общ народ и сме говорили един общ език. Но след като хората са тръгнали да създават, да строят кулата, Бог е решил да ни пръсне по целия свят, да разбърках езика, не всички да говорим на различни езици. Имайте напред, че Господ много скоро се връща, за да се вземе земята и да се вземе своите. Не те ти посяга по този начин. Да, аз също не одобрявам много цигански ритуали, да речем, там как да ги нарека. Но аз също съм циганка. Децата ми също. Ние се обичаме народа. Обичам това да се наричам съм циганка. Аз никой не съм се срамувала, да знаете. Няма как да се срамувам. Това означава да се срамувам все едно от моите родители, които бяха много прекрасни и добри родители, които имах. Разбирате ли какво искате вие? Ние да се срамуваме от нас, че ние сме цигани. Да, ние сме цигани. Ние сме племе, според мен, така го виждам, както ето Бог показа на много свои хора, че ние сме едно от изгубените
Израилеви племена. Ами, искам да ви кажа още нещо. Айде, нека всичките молитвени ходатай да се върнем към нашия Бог и да се помолим. Тези нечестиви духове, които управляват България толкова време, Бог да ги изкори, Бог да ги премахне, Бог да изпрати ангели Господни, които да донесат световен мир, мир в небесата, мир на земята искаме. Искаме дух на единство, дух на единосогласие. Ние искаме народ и племената да имаме нечестиви духове, които ни разделят, да не се отделяме както от овцете и козите. Да знаете, само това ще ви кажа, че в Битие глава 30 в стадото на Яков от 25 глава до 43, мисля, че там нямаше само бели овце. Там имаше черни, карирани, нагрета, всякакви овце. Разберете ли, че в една държава, в едно кошарене може да има само бели овце? Това е геноцид. Това е духът, нечестивия дух на Хитлер, който в момента също е завзел в Германия. Това е нечестив дух, който се крие. Антихриста. Нечестив дух на Хитлер, който също в Германия има такава коалиция расистка. Много сериозни расисти ви говоря, както в България се случва това нещо. Също да не дава Господ и в България и в Германия се очаква това нещо да се случи. Този дух на расизъм вече е пуснал много дълбоки корени. Вижте, това е духът на фашистите, духът на Хитлер, дух на антихристи. И всички духовни брати и сестри, знаете за колко сериозно нещо говоря и е желателно много ви се моля, българи, цигани, брати и сестри, в Христово тяло да се обединим и да се молим България да има мир, света да има световен мир. Нека да дойде Божия мир. Духът на Господа да се носи над всяка една държава и над всяко едно племе и над всеки един език. И пленяваме всеки един разум да се покри на Исус Христос и на Словото Му и заповяда на всяко едно коляно и на всеки език да изповядва, че Исус Христос е Господ. Амин. Предния ден в старото видео, което бях го допуснала там, Бог показа, че ако България продължава с тези сериозни грехове и мерзости пред нашия Господ, идолопоклонство, магиосничество, жертвоприношение, расизъм, корумпираност, кражби, България ще бъде държава, която ще бъде отведена в пленничество. Исаия глава 61 стих, първи вижте там как Господ казва, че България ще бъде пленена. Не знам за какво става въпрос. Дали ще има война, дали някой друга държава ще воюва. Там вече ние трябва да се молим. Този дух на война, който идва срещу България, дух на расизъм, дух на смърт, дух на глад, ние да го вържем и да го изгоним с железни вериги, да го смълим, да му заповядаме никой повече да не стъпи в пределите на България. Искам да ви кажа, че понякога Господ допуска. Вижте Израел. Как не мислите малко, как не виждате как Бог постъпи с своя народ Израел, как допусна да бъдат с хиляди Хитлера да ги унищожава, за да бъдат в камерите. Сатана се смърт също. Но понякога, знаете, как е писано в Божието Слово, Йов глава 1, как е писано, че понякога Бог допуска да се случват такива работи. Вижте Хитлер, вижте газовите камери, вижте евреите, вижте циганите. Ами, не знам, аз почвам да се мисля, ето вижте циганите и евреите, Хитлер ги е горял заедно. Защо ли? Защото е имал от Сатана указ, заповед да ги гори заедно. Защото казвам, може би сме едно от загубените израелите племена. И Господ казва в Псалом 115, стих 15, мисля, че беше: не докосвайте моите помазаници. Не се доближавайте до моите помазаници. Това исках да ви кажа. Ако има още нещо, ще ви допълня. Искам само стихове, 2 стиха да ви дам. Само да ви кажа Псалом 24 стих 1, какво пише. Вижте, на Господа принадлежи земята и всичко, което изпълва светът и всичките му обитатели. Моля ви се, престанете вече.
Моля ви се, престанете, че вижте до какво сериозно положение. Всичките сме негови обитатели. Българи, цигани, турци, румънци, гърци. Всичките сме хора, всички Бог ни е направил по своя Божия образ и по своя Божие подобие. И ни е пръснал по целия свят и ни е дал на всички различни езици. Вижте докъде стигнаха тези хора. Вижте, този човек няма капка милост, няма капка жал. Това е едно 11 годишно. Те преди това се подиграваха с кръста на нашия Господ. Някакъв си там сложил кръста, бирите на гърба си и ги мъкни кръста на нашия Господ и вече интересен е. Много, много интересен беше. Или Бойко Борисов, сатаниста. Туто ли нещо от този род се приграш нашия Господ, но каквото посееш, това ще поженеш. Ето, вижте наводненията, да не дава Господ. Това е. Да знаете. И вижте какво каза Бог в Амос глава 3 стих 6. Само така. Само така за секунда. Точно правилно съм го погледнал. Амос глава 3 стих 6. Ме се даде това слово с вас, докато говоря. Може ли да засвири тръба в град и народ да не се оплаши? Може ли бедствие да сполети град и да не го е направил Господ? Да не дава Господ. Може Бог да изпрати градушка. Виждате, че Бог ни предупреждава. Това е, бъдете благословени. Нека всички брати и сестри, които сме в единство, имаме единосъгласие в духа и не ходиха по плътта. Нека да се молим за България, за да няма повече дух на расизъм, за да няма гражданска война, защото България е много наситена вече. Виждате какво се получава, че България имаме глад, имаме мизерия, много нечестиви духове шетат и властват. Там го няма помазанието. Там не е на власт нашия Господ. Нашата работа е като молители ходатаи, ние сме миротворци, които да изискваме мир от нашия Господ. Да вържим тези нечестивци, да ги изгоним, да отнемем тяхната власт и да предем властта в ръцете на нашия Господ Исус Христос. Господ Исус Христос да го управлява в България. Притча 18 стих 10. Защото името Господно яка кула, яка крепост. И ние сме скрити и сме защитени в Неговото име. Това трябва да правим. Знам, че много братя, роми и сестри, християни, както и аз, много наболи това, което се случва в България, но сега нямаме време просто да се вайкаме, просто за това сме приготвени и за това сме обучавани от нашия Господ в такива моменти да се молим, да застанем пред България като стражи, като молитвени ходатаи, за да се молим, за да няма повече нито дух на расизъм, нито дух на война и нито повече да има корумпирано правителство, което да се раздори. Бедност. Това е Сатана. Сатана знаете, смърт. Това е делото на Сатана. Добре, благодаря ви, това исках да ви кажа. Ако има нещо, пак ще направим допълнително слово. Не се мислете, че не ме боли за това момченце. Много плаках, той още 11 години. Крехко е тялото. Аз си представям се едно. Аз и моята внучка да сърим в България и някой да ми наби внучката и да постъпи с нея по този начин за някакви джанки. Боже Господи, ако знаете на нас какво ни причиниха, но за това сме християни и заради това нас Бог научи на дисциплина. Ако вземех да се отмъщавам, много хора трябва да са мъртви. Но Бог се е жертвал заради нас. Ние имаме Христовата жертва. Нашия Господ, който умря, възкръсна и се възнесе и седна отдясно бе на трона. Той беше нашата жертва там на кръста. Той беше разпът поради нашите грехове, поради нашата бедност. Боже Господ, този дух на расизъм, аз го връзвам с железни вири окови. Изкоренявам го от България. Това зло слово да се замине, да се отиде. Проклевам го този зъл корен да умре, да изсъкне, да не да плод. Татко, взимам мечът на духа, който Бождой, взимам секирата на Бождой, го отсичам. Отсичам го, татко, България. Извикам, татко, Твоя Божия мир. Духът Ти, Боже Господи, да се носи в България. Дух на мир, Божията любов, агапе, татко, дай ни дух на единство и
и дух на единосъгласие. В името на Твоя Син Господ Исус Христос от Назарет, Татко. Амин и амин. Вижте израелтяните как са били отведени в плен и са били в концлагери, точно поради неподчинението на нашия Господ. Разбирате ли колко е сериозно положението? Някой, един брат, он ден каза, проповядвайте само хубави работи, проповядвайте само любов. То няма време да се лъжим, да си говорим само хубави розови работи. Нашия Господ казва, че вече пред вратата, нашия Господ идва. Ние трябва да се приготвим, трябва да приготвим хората, трябва да се молим тези непокаяните хора, които са да се покаят и да приемат небесното царство. Защото истината е, че после, който остане тук на земята, скръпта ще е много сериозно и много ще е тежко. Това искам да кажа. Хубаво е всички да се подчиним на волята на нашия Бог, да бъдем покорни, да бъдем послушни, да бъдем овце, които слушат и познават гласа на нашия Господ и да го следваме. И нека Бог да ни води на зелени пазбища и при тихи води да ни завежда. Изискваме Божия мир в България. Нека на цяла България Бог да даде своя Божия мир и Христовия тун, Татко. Дай ни, Татко, Твоите Христови мисли, Татко. Любовта ти, Агапе, да се излива от нас. Искаме, Татко, реки от любов от отробата ни, реки от помазание, реки от мъдрост. Единство, единосъгласие искаме, Татко. Извикаме, Татко, в съществуване онова, което не съществува. Извикаме, Татко, в съществуване онова, което не съществува. Амин. И аз моля всички брати и сестри Христови, всеки да направи едно клипче и да се помоли този дух на расизъм от България да се отиде, дух на война, дух на корупция, дух на глад и дух на сиромашия и на тяхното царство да дойде в България. Извикаме всички в един глас небесното царство да дойде. Да бъде Божията воля както на земята, така и на небесата. Да бъде Божията воля в България и в целия свят. Искаме божествен мир. Искаме Божия мир. Амин, Тате, и амин.